Здравейте на всички, днес ще ви покажа моя нов канал в YouTube и стария все още не съм го изтрил. Не ми гледате в стария канал, как се вика, имам два тъпи клипа, дека са по 3 секунди, един от 17 дека много тъп. И се казва Пихил Дончев Ninja 2.youtuber, сега имам нов канал, ще ви покажа ето сега. Чакайте. Ето го моя канал. Хемонс, чисто нов не съм качвал още клипове в него. Още не съм качвал клиповете. Нямам никакви клипове в този канал. И очаквайте от мен доста клипове. Също пишете, ако знаете как да се сложа снимка на моя канал, защото аз нямам. Ето чисто нов едно абонати, не нищо тук, само съм гледал някакви клипче да краш Емил. Хомето, няма що да правих. И това беше всичко от мен. Това е моят нов канал. Надявам се да ви е харесал този канал. И ще очаквате доста клипове на Resident Evil 6 пред седмицата или четворката. Това беше всичко от мен и чао!